Значи, здравейте, мои приятели. Днеска сме с Ицдобро И Shadow Pro. Значи, ние двамата ще играем Skywars. И ще е много яко. Значи, виж, отиди там, където пише Skywars и натисни човечето. Прасето в униформа. Портал е блокиран нещо. Не, портал е готов. Бъгна ли? Вътре си, браво. Skywars ли си? И тук е... много бързо започва всеки. Добромире, ти кога ще качиш стаята? И съм си малко Искаш ли сладко или стаята ще? Стаята. Значи, малък проблем с това сървъра, но скоро се включваме. Какво стана, Доби? Добро. Значи, крашна ми играта. Сега са ли? Иска да се включим. Нищо. Малко нещо ми крашна. Къде? Значи, пак се върнахме. Ето тук натискаме върху човечето, влизаме в чакалнята, почваме да се опитваме да се изкачим догоре. Аз почнах. Почна играта. Супер, Ицдобро! Здравейте на всички, днеска сме с Shadow Pro и тук се взимаме, днеска ще играем на Skywars. Надявам се къпа ми да ви хареса. Ако така казвам ви, дайте палченце нагоре за моля ви, иначе ще ви се свърля. Базгам се. Същото и аз ви казвам, това беше Ицдобро. 3, 2, 1 и аз почвам. В ледения мап, супер. Значи почваме да тичаме, сложваме се. Майко, какви яки брони имам. Знам. Значи почнахме вече. Лък от първия чест. Това си е доста добро за Skywars. Казвам ви, приятели. Днеска ще си е супер. Наистина. Ще бием всичките. Всичките до един. Значи във всяка база по принцип има по 3 честове. Да знаете, може да ви помогне. И има разни неща в тях. И ще видите, че това е супер. Значи, не забравяйте да отидете долу, защото долу има също чест. Супер, получаваме... Айрон броня! Това е айрон! Браво! Този айрон! Снимаме. Значи ето го... Този айрон! Да, взимам стрелите и почвам да атакувам. Кой ме уби? В гръб, слабаци! Значи Ицдобро умря за жалост, но ние продължаваме още 9 минути. Да се изкачим ли отгоре? Как да лифна? Прави /hub. Какво? В писалището /hub. Той няма да издържи. Буф. Къде? Чакай, това където пишеш. Да, той падна, мои приятели, той падна. Това където пишеш. Да, конча. Значи, сега, това и хоб. Не, аз не правете тази грешка, когато сте върху... Дай. Айде да. Готово. Значи аз умрях в това видео. Значи ще правя други, в който ще оживявам, разбира се. Но това видео пак ще почнем Skywars. Значи Ицдобро, гледай ето как се прави. Символите, не парички, и хоб. И готово. Значи аз така ще направя. Значи home и се връщаме и ще направим още една супер Skywars. Нали, приятели? Да, точно така. Значи телепортираме се в Skywars, тръгваме в света и почваме. Так му ще мога... По-късните клипове. Може ли да играя от зарядното ти? Аз мога да се побирам така, че трябва да дадеш. Значи...
Там е. Значи сега чакаме. Ей, сега ще почваме. Играчите идват. Всичко е супер, мои приятели. Да, първата Skywars не беше много добре, но тази ще е много добре. Днеска играем с Shadow Pro и да. О, леден мапи. Значи, Почваме с 5 секунди. играта май ще почва. Аре, ние почнахме, ние... Бачо, ние... Как не мога мръдна? Трябва да изчакаш малко. Играта... Чук, дизето яко. Да, яка музика. Това от моето интро, той ме копира. Значи, здравейте. Копирайт. Как да бе копирайт? Найде още един Skywars. Чуй, това интро аз преди... Skywars е много яко, И нали? забрави как програмата да ме копвате, така ли? Не, аз няма да те копвам. И аз. Да, бе. Аре, латес направи. Не си ме копирам, Аре, нали? на селфис направи. Не искам да си показвам лицето. Бе, няма фото. го качваме никъде, бе. Аз просто искам да спомням, бе. Ми кажи. Аре, ли кача в Фейсбука само. Това искам тебе. Искам после да даде скайпа. Да, скайпа трябва да си дадем. И с добро. Спя тила. Айде едно селфи да си направим.